готови сме. Веднага ще снимаме тази прекрасна фигура. Така. Отправяме се първо към магазина. Ето го страхотното кметство и насреща мост. Слизаме тук към магазина покрай реката. Красиво село и голямо село. Дискотека има. Тук долу в кметството имаше някаква цвета музика. И така много приятно селце. Не го очаквах да е така голямо и живописно, хем и идвам късно, така да се каже. Деня мрачно е. Та сега тук долу някъде е магазина. Кажа Чандар. 2,20 по този път най-вероятно дават. Да, има навигацията, е тук тръгва маркировката. Синя вляво се вижда. Ето там отсреща е самия магазин и пивницата или кръчмата. Много красиво. Ето е мрачно, приятно е, идеално за разходка. Има се туристически информационен център. Тук е автентична къща, която кирпичени стени и може би ще се реставрира, но много красиво. Макар е занемарена леко. Бистрото е пред мене. Кооператива и магазина е някъде там отсреща. Има движещи са хора, най-вероятно е там. Да отиваме да пазарим. Тъквам на влак отгоре. Тръгвам по синята маркировка. Около 2 часа ще ми отнеме качването. Напазарих. Тук в магазина жената се оказа, че ми е колежка. И тя е учител. Така че тези случайни срещи са най-приятни. Разменихме се контакти, ще поддържаме връзка. Това е богатството на тия разходки. Посещаваш нови неща, нови места и трупаш контакти, приятелства, зареждаш се положително така с енергия от природата, от това, че опознаваш България и просто чувството е страхотно така сред природата. Да попаднеш на ново място, тук където Южна България. Едва ли оттам ще се грабнем без причина да говорим тук, но ето причината е Кажа Чавдар. Така че продължаваме към целта за днес. Ще ме интересува това изкачване. Тук беше подбран прехода, защото е само 500 метра от изкачването от града, от село Буново до Билото на планината. От всички други точки изкачването е около 1000 метра. И това беше целта да е такъв лек приятен преход. Тръгваме по този коларски път. Ето. Това е после се включва в една пътека, която го подсича, иначе той прави доста завой. Така че вървим по маркираната пътека и се надявам
9:30, сега е 8 без 15. 9:30 съм там, началник, хижата, да нахраним гладуващите, да се настанем и след почивката утре заедно да тръгнем към хижа Кашана, където ще наваксаме с калориите, които тази вечер ще загубим от леката вечеря при мама Данче. Така че не чака утре един, надявам се, приятен преход, ако времето е така се задържи, и нощуване в една топ хижица по билото на Стара планина. Продължаваме, ще се включим после от пътеката. Наближаваме разклона и отделянето на пътеката от пътя. Този флаг, предполагам, ни отвежда до Буновския водопад. Ето е пътеката. Може да се слезне и да се види това така природно явление. Да видим сега. Ще слезем, какво да правим? Сега тръгнали сме. Качваме се тегъла. Добре, че не води. Краставици с домати на гърба и хляб. Лютеница, пастет. Но не мога да не се отбием, защото не се знае после кога ще се върнем. Ето е красотата. Буновския водопад. Прекрасно място. Страхотно място. Може да има около 5-6 метра пара водата. Сега ще направя снимка и продължавам, че му чака път. Много своеобразно препятствие за почистване водно. И едно импровизирано мостче. Ето тук дясно. Виждам стрелката от тук. Ето тук леко дясно и право нагоре. Тръгваме. В момента сме на 830 метра на морска височина. Трябва да се качим около 1300, 1200 и нищо, около си спомням. Ами това е. Добре започваме. Пътеката подсказва в началото сериозността на изпитанието за тия, които решат да минат напряко и да подсекат за обиколките на пътя. Ето е пътеката пред нас. Продължаваме. Добре заварили. Вижте, как си? Еми, довършвам с карата. Ами аз тъкмо и аз донесах хляб. Тъкмо салати. Нямам салати, пък има такива. Хайде, господин, избрахме вика, хора, само гледам. Няма и къде. Час нещо. Мали. Хайде, добре Водопада. Добре заварили, вода съм. Честита награда. Благодаря. Да. Много се радвам, че тук ще го празнуваме. Да. Затова аз за целта нося домати, краставици, хляб и други неща, които не заръчиха. Супер. И подсеках. Да. Как сте ви? Останихте ли се? Да. Натам. Това влог ли е? Ами също трябва, видео. О, не, така ли? Здравейте, влог. Влог! Готови ли сте? Сега сме розови и сини, и тъмносини. И това е Пет. Не, че се кюрна. Оля, майко, това е така го на глава. Кот Бинев, господин Бинев.
А, да, коси прилича на Бил. Престилката. Много си як коси. Това е Линкъл. Това е Коло. Да, Линкъл и Коло. Аз съм една леприкони. Това е Линкъл, който ми помага да изкачвам. На Теодор се казва Нюи, на Коси се казва Муртак, ама не знам къде. Къде е Муртак? В гората. Моята се казваше цар Борис III, обаче е изгубил. Защото Деница и майка я. Щупиха! Стига! Не е много забавно. Ама за кога го дадете това? Не би трябва. Мамо, тук ли си? Къде е майка ми? Чакай, Коси. Идвай, хайде, тръгваме! Бързо! Баз да те първи сега. Само пара в въздухото. Как се напи в въздухото. Да се напи, защото... Уф, не мога да я нося тази пръчка. Чао, Линкъл. Не мога да я нося, защото... Стига нагоре, ще фърли Линкъл. Имам разтегнати сухожилия на краката, има болят жестоко. Каква пръчка имам? Сега... Какво ще кажеш? Ей, хора, аз си представям. Кой е? Снимай. Че аз нямам мене. Аз си представям, че в момента сме леприкони и отиваме за гъби. Да, трябва да бихме отиваме за гъби. Това не мога да го стигна, че да походи. Мога. На какво място съм сега? Да, и правим някакви снимки, да, мадринския конник. Дай се видам, аз съм на това глупо. Ще да връща. Не. Да. Седем половина, почнахме от Чавдар. Единайсет и половина трябва да сме каша. Това ли беше? Не, знаете да се събереме, да? Да съберем и си моля. За какво като има прак път? Ай, да, Габриел. Очаквам вече да ме довърши тази път. Габриела... Малко ще. Това не е ли добре сега? Това е много гадно. Това е най-гадното нещо. Браво, Габи. Това беше най-гадното. Свърши вече. Много си отвратително. Да не, гадно, знам. Всяка година се вика, така ще го заобиколим, той има път се върви, обаче като дойдем тук, той е къс това колко до Талзори, обаче много гадно душеватка. Но това беше последното гадно нещо за Близко, което ще се случи. Тук е само такъв път. Каменист. Давай, Дели. Това е финала, това беше най-гадното за днес. Давай, мамо! Да. Хайде! Давай, моно! Чакаме. Той трябва да заобиколи. Да заобиколи тогава. Път не обяснявам.